Здравейте, аз съм Diamond Mint и днес ще ви питам един въпрос към всички вас. Някой не харесал две от видеята ми, всъщност те са... Едното е за Роси и Ян, което направих. Другото е за Тайната на Флътършай, част 4. Не знам кой е бил. Уважавам неговото мнение. Не казвам, просто даже може да не му е харесало, защото в смисъл може да не му е харесало как Флътършай плаче. Аз съм се опитвала да го реализирам. Затова. И също така за Росия не знам защо не му е харесало. Не знам кой е бил. На мен не ми е това. Аз няма да се разсърдя на него. Даже е по-хубаво да си признае. И няма да му се сърдя. Проблема е кой се сърди на мен. И да изясним нещата и да не се караме повече. Това беше всичко от мен.